Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Скоро се готви да излезе един наистина доста интересен апдейт на играта. Точно и поради тази причина е днешното видео, в което ще изгледаме трейлера на този нов апдейт и разбира се ще направим подобрения по нашата къща. А преди да започнем с играта, не забравяйте, че ако искате още на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте, че ако търсите ефтини игри с до 80% отстъпка, може да използвате G2A, като линк към него може да откриете долу в описанието. И да не забравяйте, че тази вечер съм на живо, най-вероятно ще започна в 20:00, но все пак следете, може да измисля и да успея по-рано. А линк към Facebook страницата ми ще откриете долу в описанието. Остават ни едва 100 или 200 човека до 100 000. А тогава ще направим един наистина голям стрим, ще открием казиното, ще направим раздаване за всички, така че ако не сте я последвали, може да го направите. А сега да изгледаме и трейлера на новият апдейт. Какво ли предстои? Сега ще разберете. Кученце! Точно така! DLC с животни и реално грижа за тях. Като разбира се и животните се развиват. Не стоят постоянно мънички, ами стават и по-големи. Така, ай! Ама той яка! Това наистина не го знаех. Така както ви казах, кучето се развива и става все по-голямо. Може да ни носи и кофе. Има и зайци? Това има балки и котка. Мога да го галя. Това ще бъде брутално. Определено нямам търпение да излезе. Виждаме, че има и играчки за кучетата. За котките тези катерушки. Бягаща пътека. Охо. Може да се направи дори и магазин, предполагам, за животни. Така като гледам тази картинка, на това ми изглежда. И това е някаква кочина. Единствената тъжна новина е, че не са написали кога излиза това DLC. А наистина нямам търпение. Освен това, доколкото разбрах, мисля, че ще дават и Early Access кодове, които аз получавам, така че ако го пускат, най-вероятно аз ще имам по-ранен достъп, което е супер готино. И това тук изкуствено куче ще трябва да го разкарам и да си пуснем истинското. А сега да започнем с подобренията по къщата. И май ще трябва да измисля една стайчка за кучето. Или за котото. Или за всички животни, които взема. Аз имам толкова нови неща, че сега докато ги намеря... Ето това! Четката за тоалетна. Нека я сложим. Имаме и... чашка с паста и две четки за зъби, които ще бъдат поставени ето в тази страна. Харесва ми, че дизайна си пасва и с мивката. След което имаме и такова за сапун. Ето така. И то горе-долу си пасва, нищо че е черно. Опаля. Това е с кърпички, което може да бъде добавено ето тук. В случай, че туалетната хартия свърши или просто някои хора предпочитат и с мокри кърпи и с туалетна хартия да се бършат. И това от банята. Имам и други неща, но май размислих и ще ги поставя на друго място. Също така. Ще трябва да се сбогувам с... Това... шкафа за обувки и сега ще видим дали ще го махнем или не. Защото съм взел едно изключително готино нещо, а именно ето това. Дано се събере. Събира се идеално. Погледнете колко по-стилно и готино изглежда. Този часовник ще трябва да го разкарам, защото изобщо не си отива. За жалост това, че тия лампи винаги стоят ето така. Светят малко, ама не чак толкова.
рафта за обувки, разбира се, че ще го разкарам. Тук има място за обувки. Тази машина за топчета по-скоро ще я кача в една от детските стаи. Ето тук на шкафчето. Опаля. И сега имам супер много предмети за килера, който е доста бъгъв. Като тази прахосмукачка, която ще я сложим ето тук. Супер се събра, добре, че е малка. Имам и изключително много препарати, които ще наредя по шкафовете. Като това е прах за пране. Това е омекотител. Ето така. Имах и други препарати. О, туалетна хартия трябва да вземем, за да има резервна. Мале, мале, сега доста тежко ще ги набутам. Ето така. Опаля. Нека има различни видове. Колкото по-голямо разнообразие, толкова по-добре изглежда. Така. Това ще трябва да го разкарам, за да сложа сушилнията тук. Иначе наистина няма къде да я сложа. Опаля. Тък му се освободи малко повече място. Поне за момента не се сещам какво друго нещо съм добавил за килера. Нека преминем към офиса, защото имам едно готино нещо, което да сложим тук. Само да видя къде ще го събера. Тази камера ще трябва да бъде преместена. Това цвете заминава ето тук. Тези папки няма ли как да ги изближа малко повече? Ето така до стената. Я да видим дали ще се събере новото попълнение. Asus G501 VW. Ето така. Не, няма да се събере. Добре, ще трябва малко да разместим. Секунда. Монитора ще трябва да го дръпнем. Ето така с едно. Дали ще стане работата? Да видим. И аз мога леко да го врътна. Толкова го врътна, обаче по-няма да стане. Всъщност ще стане. Ето така. Или пък е още по-добра идея. Оле, щях да преместя цялото бюро и да стане фал. Ето така. И това заминава отзад. Да. Ако можеше и този монитор да го подкарам да работи, ще да бъде супер. На кой е този акаунт? На някакво момиче като гледам. Ха-ха! Добре са го направили, кефи ме. Взех и такова закотка, което си мислех тук да сложа, само че тук съм сложил някаква витрина. И трябва вече наистина да помисля къде ще бъде кодъшката стая. Тук имам мравуняк. Ами, най-вероятно ще развалим кинозалата. Или не знам къде ще я пъхна. Не ми се иска да бъде в спалнята, защото спалнята е наистина прекрасна. Да. Най-вероятно ще бъде киностаята, защото тя е наистина не толкова пълна. И за животинска стая би била прекрасна. Много ми се искаше това нещо сега да го поставя някъде, защото вижте го. Изглежда много яко. Чайте да го поставя, за да го разгледаме. И е доста висока. Има топчица. Има дупчица вътре с мекичко. И много жалко, че няма къде да го пъхна. Ако тази врата нямаше, можеше и тук да го сложа. Ама, уви. Взел съм и ето тази лопатка с метличка, която ще поставя в килера. Нещо, което съм забравил. Ето така. Това дори си нямам на идея кога съм го взел и дали съм го поставил изобщо някъде. Ако се събере на витрината, ще бъде готино. Е, много е голямо. Ами най-отгоре да го сложим? Най-отгоре май не ми стига височина. А! Стигна ми за секунда. А! Добре! Поставих го и то даже идеално. Бомба е. Взел съм и една пица.
която ще бъде поставена във фурната. Може ли да я поставим тази пица? Е, добре, направили са фурната да се отваря, но не и да се поставя вътре нещо. Да му се не види. Той хладилника не може да се отваря, за жалост. Та явно това ще бъдат всички промени за днес. Надявам се епизода да ви е харесал и новото DLC да го очаквате с нетърпение. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!